Сега към една на пръв поглед неочаквана комбинация от гости. В този формат искам да показвам, че има много повече неща, които ни събират, отколкото такива, които да ни разделят. Ще търся пресечните точки на популярни хора от различни сфери. Единия се бори на сцената за душите на хората, а другия се бори на ринга за сърцата им. Това съм си го написала аз, много добре звучи. Гостуват ми актьора и режисьора Сен Блатечки и боксьорът с нито една загуба в професионалния спорт Тервел Пулев. Здравейте! Здравейте. Смея се от самото начало, защото и двамата ме гледахте, докато чета анонса. Много ми е приятно да сте тук. Защото имаш листчета, ние нямаме. Вие всъщност може да сте една много добра кандидат президентска двойка, така като погледнем нещата. Защото това е модерната тема в момента. Като устареем повече. Трябва опит за тази работа. Някой от вас ти играл ли си? Президент някога играл ли си? Не, президент май не съм. Играл съм всеки генерали, политици. Името може в реалния живот. Ти нокаутирал ли си кандидат президент някога? Не. Защото има някои, които обичат улицата. Не. Няма проблем, ако има желаещи. Между другото, едно от нещата, които са общи между вас, е, че и двамата по някакъв начин сте момчета на улицата. Кои бяха вашите улици? Твоите? Като... Квартал. Кой квартал? Да. Аз съм израснал квартал Младо за София. Ти, Асене? Не, аз започнах в центъра на Патриарха, но го довърших в младост и аз. Кое реално ви спаси от улицата? Лично мене ме спаси Витис, вече надфис. Иначе нямаше никакъв шанс друг. Беше специално трябва за мен. То беше неизбежно. Аз съм по-голям от него, но тогава моето поколение бяхме такива 17-18 годишни спортисти. И всички, които тренираха някакви по-силови спортове, така да ги нарека. А това беше каратото? Там, да. Джудисти, боксиори, борци, штангисти, всички отиваха там. При тебе? Какво те извади? При мен, да, спорта със сигурност ме ангажира достатъчно и аз, откакто се помня, съм спортист. Искам да ми разкажете поне една история за загуба. Никой не обича тия теми, но имаш ли си някаква, която помниш? Аз имам една брутална загуба от момче, което не бях срещал по състезанията. Вече бях станал няколко пъти републикански шампион и си мислих, че съм най-добрият на света, естествено. И излезе едно момче срещу мене, много симпатично, което правеше само една техника. Елементарна или? Да, така класическа базова техника. Да. Ще го кажа на български, за да стане ясно. Ляв прав и ритник отстрани в ребрата. Да. И аз видях, че прави тази техника и не успях да му хвана нито веднъж. Знам какво ще направя и абсолютно нищо не мога да направя. И после се сетих за един велик стратег, Миямото Мусаши, който казва: не се плашете от хора, които могат да правят много техники, плашете се от хора, които правят само една. Защото явно правят толкова добре, че не им трябва нищо друго. Ти имал ли си такава история? Ми така конкретна история не се сещам, но... имал съм загуби. Според мен боли тази загуба, която е много равностойна. И си мислиш, че може би си победил, не си сигурен. Нали? Едно е такова, и на двамата могат да дигнат ръцете. Тогава е болезнено. Ако са те победили явно и безкомпромисно, какво да те боли? Загубил си и това трябва да се получиш. Всъщност годината, в която тебе те приемат в Витис, ти ставаш шампион на България по карате. Да. Да, също година. Какво помниш от този матч, от този триумф? Това беше едно състезание, което за първи път тогава правиха по такъв правилник състезание, без категории, без протектори никакви. Тоест доста истинско. Да, доста истинско. Имаше доста щупрени носове, зъби, ръце, крака и всякакви неща. И всъщност, понеже аз може би бях в така най-добрата категория, златната среда, 75 кг, достатъчно бърз и достатъчно силен и станах шампион. Гледай какво нещо е. Ти си бил, така ли се случва в живота ти, на кръстопът? Или хващаш Витис и ставаш актьор, или оставаш в спорта. Да. Ти имал ли си такъв кръстопът, дали да останеш тук, дали да се занимаваш с бокс, да, или примерно кога? Да, много пъти живота ме е поставил пред такива, нали, ясни избори на къде тръгнеш. Имал съм случай, в който живеех в Италия, чувах се дали да се прибирам, дали не се прибирам, имам ли тук бъдеще, какво да правя. Колко годишен беше? И бил съм на 18-19 години. В крайна сметка реши да се върнеш? В крайна сметка се върнах в България, не изчаках да си взема там италианските документи. Така съм преценил за какво съм и така съм си решил тогава. Какво правеше там?
Ами, различни неща. Бях спасител и какво ли още не друго. Но... Поживял си. Да, поживях си. Не се оплаквам. Научих езика, нали, видях тяхната култура. Понякога е много странно, защото едно малко движение променя цялата ти история натам. Да. Ако не беше взел това решение и изобщо нищо от там нататък, което ти се случи в професионалния спорт, може би нямаше да се случи. Тогава шефа ми, който беше там в Италия на спасителите, му казах, я се прибирам в България. И му казах, нали, имам цел да ставам боксер, да ставам добър, така нататък. И казвам, ще се чуваме пак, нали. И той каза, ти ако успееш, ако станеш добър, никога повече няма да ми се обадиш. Така ми каза. А ти обадим се? Ми по-много човека, но не сме се чували. Масиво се казваше. Би било интересно да го срещнеш този човек. Да. Има ли сте улични двубои, които си спомняте? Ние сме от поколението, мисля, че и тримата, което израсна, докато тичахме по улиците, за да не ни откраднат маратонките, примерно, в едни години. Имал ли си сблъсък с мутрите? Нещо? Тя ще отзнае, нали? Да. Имал съм... Да насочи ли още зрителите? Майка ти как участва? А ти седна се опиш на зрителите. То беше заради сестра ми. Бяха закачили нещо сестра ми и... Баща ми ги беше подхванал лошо... Той ги беше започнал, двама от тях, да. И когато ние се прибрахме с Валерий Йорданов, актьор Валерий Йорданов, да, бяхме на плац същия ден. И като се прибрахме, разбрахме, че има убой, ни беше много ясно, сме го изпуснали. И докато коментирахме нещо, спряха две коли с 6 човека. Слязоха, един беше с размазано ухо, този дето имал сблъсък с баща ми. И много ги бихме после. Наистина много. Майка ми и тя помагаше един счупен стол. Там, на, така го разбива. Да, в главата на един от тях. Та после се оказа, че те са от групировката на един много добър приятел от детските години. И на другия ден са носили цветя на майка ми да се извинят. Тя ударила ли още един стол в главата? Не? Не, вече не. Тя... Вече е била по-кротка. Да. Ти имал ли си? Бяхте ли избрати в кръгова отбрана в младост? Не. В никакъв случай ние винаги сме били така едно ниво над... такъв тип престъпност. На такива улични бойци. Пак ще кажа, спорта ни предпази и ние винаги сме били спортисти, а не престъпници. Точно и така, това нещо ни е помогнало. Но... Само да кажа, тези не бяха от младост. Не бяха. Не. Но има постоянно случки, дори в наши дни, не преди години, нали, когато така зората на прехода. Тук преди години карам си една неделя да си сменя гумите. Рано сутрин и съм на светофари. От лявата страна се престроят някакви хора, има неправилно. Така ме засичат и продължават. И аз се издразних с гумите натоварени отзад и карам по тях и тръгнах след тях плотно, по някакви прекички между блоковете и те видяха, че карам доста време за тях. Разпознаха ли те? Не. Накрая, греда да накрая се изнервиха. Накрая явно им писна да се движат така, аз да съм по тях. И излезнаха от колата 5 човека и аз излизам и те викат: а, ти ли си? Добре, няма проблем. Това беше смешно. Аз ги питам, защо ги преди тия работи? Какво толкова? Не може човека да си мине нормално ли? Обикновено момчета като вас ги изграждат семейството, освен улицата. Бащите ви колко години бяха? В добрия смисъл на думата. Моя беше много, много луд. Наистина. И майка ми и баща ми бяха много луди. Те са от Коневица. Прословутия квартал от онова време. Ами има много смисъл. Аз съм свидетел от съвсем малък как баща ми се бие с някакви хора. Не знам за какво, просто съм видял. Поглеждам страни, виждам майка ми, която е фанала някакъв друг и го бие него с юмруци като мъж. И то не сме да удари, защото тя е жена, нали? Зато нелепо малко. Но в уния години това беше някакси, да знам... По-нормално. Абсолютно нормално, да. Те някакси така се решаха спората и после обикновено сяха и пиеха с същите тия хора. Биографията на Агаси, баща му, аз не знам нали да някой от вас го казва това нещо, като избира къща за семейството, отива в двора и мери дали има достатъчно пространство за тенис корт. Във вас имахте ли си ринг в младост, в апартамент? Ми, нещо подобно беше скъпил. Имаш. Баща, така беше опъл за разни снимки да прави. Снимаше ни още, като сме били на 3-4, може и по-рано, дори, с боксови ръкавици не слагал. Но това е по-скоро като някаква страст, която е имал към бокса, нали? За това, което, нали, са разказа Асен, също баща ми не беше така, нали, от супер спокойните, битка си беше, доколкото си спомням аз, нали, защото съм бил малък, а и съм слушал много легенди за баща ми. Всичките предприятия, където е работил в соца,
насякъде се носиха легенди. Когато видя някой човек, е, ти знаеш, аз съм работил с баща ти, един път стана един търкал, той скочи един човек с метален прът, с метално желязо. Искам да ви кажа, че ще излязат заглавия от това интервю. Почвам да се притеснявам. В смисъл е, човек е бил боксьор, нали? Цял живот това добре, е правил. Добре, какъв е урока, който всеки от вас е взел от баща си? Боя изгражда? Не? Не, мене баща ми не ме е бил. Аз в моето семейство имам друг много интересен случай, понеже в моето семейство почти всички са боксьори. От към майчина ли. По традиция. Да. И дядо ми, брат му, вуйчо ми, нали, всичките са боксьори. И когато брата на дядо ми става балкански шампион, да, бокс в лека категория, идва, носи медала, супер щастлив. Дядо ми, който вече е спрял спорт, казва, аз мене сега тук в плаж Чайка, там имаше един плаж Чайка в Западен парк, и зимата той е празен басейн. И го вкарал долу в басейна и го пребива от бой. Ма го пребива от бой, просто да му покаже, че всъщност не е най-добрият, че има по-добри от него. Та в този смисъл, аз знам, че колкото и да си велик, винаги има някой, който е по-добър от теб. Винаги има по-голяма риба, да, от теб. Винаги. Да. А какво сте научили? Има ли урок, който искате да предадете на собствените си деца? Виж се, аз... Това, че баща ми е бил битка и съм чувал легенди за него, нали, когато бил млад, по никакъв начин не ми го е пренасял. Винаги е говорил да предупреждавам, ако някой търси проблема, да го предупреда няколко пъти тогава, нали, да се предприема нещо или при крайна самоотбрана вече действа, защото... Кой е големият урок от него, който си запомнил и предаваш на децата си? Много са уроците, но ако трябва да излъча само един, въпреки че този система от уроци, може би това да бъда супер коректен, супер точен и където не ми е работа, не се бърка. Арсене, ти? Ами да, аз съм запомнил от баща ми две неща, които той ми е забранил. Не ми е забранил, а е искал от мен. Да не лъжа и да не крада. Това са нещата, които баща ми се чувствам. Двете неща. Да. Кажете ми сега една история, примерно, която вие сте правили като деца, обаче не искате никога да повторят вашите. Аз предполагам, че имаме доста такива истории. Със сигурност. Аз сега като и гледам, децата, те са като момени със зима. Да, абсолютно. Интернет ги развали. Станаха прекалено кротки ли? Промени ги. Това е многото време. Кой ще започне раздаването? Кой ще каже първи? Ми, давай така. Да. Ние правихме големи простотии като малки, защото момчетата си търсят адреналин, така или иначе. Например, аз много обичах да ходя по ръба на блока в Маустри, горе. Горе на покрива. Да, горе на покрива. Те са едни ламарини, толкова широки, и да тичам по това, да си вея краката, нали, да седе и да влизам през балкона. На ръба, да. И да влизам през балкона, да се прибирам вкъщи. Живеехме на петия етаж и баща ми, като видя какво правят, той ме хвана веднъж, забрани ми, но те му казаха, че аз си го правя всеки ден. Не използвам вашата врата, влизам през балкона и те го стъклиха. Те го стъклиха, за да не мога повече. Така се справи. С тебе, че го стъклиха. Да. Ти? Аз имам един такъв подобен спомен. Мисля, че бях трети клас. Играйки си несъзнателно, докато чакам един мой съученик пред неговата врата във входа. Стаечката на чистачките, където е, зад на гърба на асансьора, имаше една врата и там от халките на катинара малко се отваряше тая врата. Тия детайли ги казваш, за да си оправдаеш това, което ще кажеш. Не, тя беше заключен с катинар, но аз представя пролука на вратата, палех клечки и фърлях вътре. Не знам аз защо съм го правил, без да има ясна цел. До е така от скука, разбираш. Какво стана? Запалиха се там метлите, чергите, всичко се запали и асансьора спря да върви. Запали асансьора. Да. Викнаха пожарна, стана там скандал, викаха баща ми в училището, имаше разправи. Но това ми е така най-грандиозната беля. Какво искате вие да научите вашите деца? Такива ли ще бъдете като родителите си или сте различни? Аз лично искам моите деца да ги науча и смятам, че съм успял вече наполовина почти. Да бъдат свободни, наясно със себе си и да си избъдат мечтите. Това искам да ги науча. Търво ти? Какво искам да ги науча? Искам да ги науча да бъдат, нали, сега това е клише, но да са хора, да са човеци, да са възпитани, да си избъдват мечтите, да са щастливи хора. Мисля, че това са най-обикновените, най-елементарните неща, но все пак... Нямам някакви конкретни амбиции за професии и за така нататък. Много ми хареса нещо, което направи миналата седмица след мача между Джошуа и Усик. Ти
извади един пост във Фейсбук за това, че се гордееш, че си губил от противник като Усик. Не, казах, че се гордееш, че съм делял един ринг с него. Но казах, че на мен е срам от загубата. Все пак е велико. Разбира се, гледам в историята. И двамата гледахте мача. Да, да. Ти, като човек, който харесва... Аз само споделих отвънка, преди да влезем, че всъщност аз съм страшен фен на Усик. Точно от тази среща, когато Терво игра на Олимпиадата. Аз тогава за първи път го видях този боксер. При положение, че Терво ги мачкаше всичките, извън се появи някакъв за мен е техничен, като Ломашенко, като някакъв от 60 кг, виж, толкова техничен 100 кг мъж. Това е нещо изумително, според мен. Да. Уникален боксер. Това ли е твоя фаворит в бокса в момента? Не моят. Смятам, че той показа, че е абсолютният световен шампион и в долната категория в крузервейт, и в сега се качи на супер тежка. Той го доказва, това е факт. Абсолютно. Кое прави толкова кървав спорт, толкова красив? Можеш ли да ми кажеш ти, по твое мнение? Ми, по-различен е, по-труден от други спортове, поради това, че има много психология, много тежки моменти. Са една спортна игра или футбол, или баскетбол, или каквото и да е, без да с максималния ми респект към тези спортове, ако загубиш с голям резултат, просто губиш мача, излизаш и отиваш се къпеш по душовете. Докато в бокса има много, много детайли, много моменти, които реално, заради които се използва бокса в киното. Нали, най-използваният спорт в киното, заради тези психологии. Това, което се пресъздава на зрителя. Има много чест и има много достоинство. И също другото нещо е, че влизаш в ринга и си носиш раничката на живота. Не, здравето си залагаш всичко. Не само. Само си представи, в този спорт има три удара. Те са само три. Прав, круше и апъркът. А с това нещо... Служиме главата и в това. Така. А с това нещо те правят чудеса. Това за мен е специално. Аз не съм вътре въобще в бокса, но за мен бокс е като, как да кажа, като игра на шах. Толкова сложен спорт. Ти изумително красив. Абсолютно, и машкарски. Трябва да може да ти използваш ли психологията на спорта, когато се готвиш за премиера? Сега, примерно, имаш две. Според мен всеки спортист, да. Две имам, да. Според мен абсолютно всеки спортист живее живота си такъв какъвто е благодарение на спорта. Значи спорта възпитава изключително важни неща за живеенето на живота. Дисциплина, упоритост, това като паднеш да можеш да станеш. И това го използваш и на сцената. Ти несъзнателно дали го правиш. С Николай Урумов ще убивате Матилда. Да, да. Ще убиваме Матилда на 17 октомври. Жена ми. Позитивна история. Оптимистична. Да, от живота. И другото, за което играеш, е с омразна любов с Койна Русева. Да, това е подарък за нас двамата от Борислав Чекенев, директора на Бургаския театър. Той се изгаври с нашия юбилей, нали, че сме по 50 години вече. И всъщност на плаката пише Койна Русева и Асен Блатечки на 100. Което вече казва, то си сама ти си. На финала да те питам тебе, какви са плановете? Продължаваш с бокса или влизаш в политическия матч? Защо? Аз нямам такъв избор в момента. Ако брат ти каже скачай, какво ще правиш? Ми трябва да помислим, да ми какво каза да скачаме. Аз все пак... Аз имам си други неща, имам семейство, имам... Записал съм докторантура, имам да довършвам. Имам си други неща, които си ги... Освен спорта, разбира се. Казваш ли му, тая игра не е като нашата игра за политиката? Ми казвам му, по принцип му казвам, че има какво да рискува, славата и парите ги е постигнал доста преди това, нали, смисъл, може само да даде на политиката. Много ви благодаря и на двамата. Тервел готви следващия си матч, който се забави заради пандемията, така че ще те чакам в студиото да говорим тогава само за бокс. Само за спорта. По-женски. С мен е по-женски. По-женски, двамата да говорите по-женски. За бокс. Това е много имиджово за мен. Много ви благодаря, беше ми много приятно. След малко в студиото влиза вице-президента Илияна Йотова.